Скъпи гости, добър вечер на всички, които пазят в сърцето си онова училищно време, когато раниците тежаха, но мечтите летяха. Добър вечер на всички, които някога влязоха тук деца и излязоха хора. Добър вечер на всички, които учиха, преподаваха, мечтаяха в средно училище Христо Ботев, град Нова Загора. Училище като вселена, с коридори пълни със смях, с черни дъски и бели надежди, с уроци, контролни, есета и приятелства за цял живот. Тук животът не тече, той тича по стълбите, в междучасието, в ритъма на камбанката. Тук всяка стена пази спомени, а всяко дете добавя нова мечта. Средно училище Христо Ботев не е просто сграда. То е време, което не остарява. То е усмивка в деня на първия учебен звънец. Трепет в сърцето преди матура и топъл глас, който казва «Можеш». Днес отбелязваме не просто годишнина, а 165 години светлина. 165 години, откакто знанието живее в Нова Загора. Пулсира, расте, променя животи. Тук има история. И тя започва не от вчера, а от онези далечни дни, в които едно малко пламъче, просветната искра, запали душите на първите учители. Тръгва тя по кълдъръма на града, по страниците на първите буквари, по сърцата на децата. В началото беше искрата, погледа на дете, книга, дума, а после стана пламък, тих, ясен, постоянен. И тръгна той по улиците на Нова Загора преди цели 165 години. Когато още никой не може да предвиди колко далеч ще стигне тази светлина, но тя тръгна от ръцете на първите просветители, от сърцата на онези, които вярваха в силата на знанието. В тези далечни години, когато в Нова Загора се зараждаше килийното училище, ентусиазмът на хора като Атанас Минчев и Георги Караминков отваряше света за децата на занаячи и търговци. С писмо и четмо, за старание и обич. А сетне, знанието пожела простор и се роди класното училище. Атанас Богданов и Христак Илиев положиха основите на новата просвета. Учеха децата не само на буквите, а на езици, на природни науки, на мислене, на достоинство. Това се случва преди 165 години, но звучи като утре. Още по-смело напред. Дойде време за гимназия. Нов етап, нови мечти. Никола Койчев, господин Атанасов, Иван Темистоклиев, Петър Николов. Хора, които не просто преподаваха, а изграждаха бъдеще. Знаеха, знанието ще носи път. И този път започна преди 105 години. От класната стая в Нова Загора много млади българи поеха към столицата, към вузовете, към света. Станаха учени, професори, съдии, лекари, инженери, творци. Между първите учители имаше истински будители. Атанас Богданов, Диньо Сивков, Атанас Драгиев. Хора с дело и доблест. Те не само учеха, те възпитаваха духа. В училището, в читалището, в храма на слово. И от техните корени израснаха световно признатият физик, професор Минко Балкански, архитект Никола Николов, стотици и хиляди достойни носители на знание, на култура, на доблест. Така се роди училището и се ражда всеки ден, с всяка усмивка, с всяка нова тетрадка, с всяко дразновение в очите на дете. Днес ние сме наследници на тази светлина. Средно училище Христо Ботев, град Нова Загора, е не просто сграда, не просто институция. Това е дом на духа. 165 години светлина през вековете. Името ни, Христо Ботев, не е само патрон. То е посока. То е обещание да отстояваме истината, честта, свободата. И ето ни тук днес,
събрани в празничната тишина на един голям юбилей, да се поклоним, да си спомним и да продължим. А времето върви, то се сменя. Улиците, учебниците, дори чина под прозореца. Но някак духът остава същия. Онова чувство, че си част от нещо по-голямо от теб. Че принадлежиш, че това не е просто училище, а място, където си оставил парченце от сърцето си. Казват, че най-хубавото време е било, когато си бил ученик. Когато дъждът миришеше на тебешир, а вятърът духаше през отворената тетрадка с задачи. И в тия мигове на спомен, сякаш някъде в сърцето ти, прохожда една стара, мила песен от онези, които не се забравят. Някъде между песента на спомена и гласът на настоящето, между тебешира и ритъма на сърцето, се пробужда другият език на душата. Езикът на корена, на земята, на танца. Българският ритъм не се учи, той се помни. От люлката, от песните на баба, от стъпките на бащата, от пулса на земята под босите крака. Този ритъм е жив и днес. Живее в нас младите. В нас, които с устрем и чест носим името на Ботев и духа на България. А сега, нека вдигнем завесата на времето, да отворим пространство за магията, която идва с всяко хоро,
всяка стъпка, танцът, зов, празник, вечност.
И когато ритъмът стихне, идва звукът, който не говори с думи, а с сила. Гласът на гайдата. Гайдата не пита, тя разказва. Пее за род, за корен, за дом, за гордостта да бъдеш българин и да останеш такъв. Сега нека затихнем, защото идват те. Не просто музиканти, а глашатай на паметта. Да дадем път на звука, който разплаква и вдъхновява.
Когато планината говори, ние мълчим. Когато гайдата разкаже своята история, остава само един глас – гласът на душата. Нашите ученици носят ритъма на танца, звука на гайдата, но и нещо повече. Носят гласа на България. Гласа, който е роден в сърцето и разказва за силата на човешката душа. Един глас, една песен, една България. Притуриза
Добър ден, ученици! Моля, седнете. Днес часът ни по литература е посветен на един от най-великите българи – Христо Ботев. Гениален поет и революционер. Ще разгледаме неговото стихотворение на прощаване в 1868 година. Това е творба, която не просто се изучава, тя се преживява. И нека си спомним, Христо Ботев е име, което не просто стои в учебника по литература. Той е човекът, чието думи още горят. Затова неговото име е изписано върху фасадата на нашето училище, защото Средно училище Христо Ботев не просто образова, то възпитава в дълг, в чест, в родолюбие. Темата на нашия урок по литература е стихотворението на прощаване в 1868 година. Песен на сина, клетва на бореца. А сега си представете си едно малко кафене в румънския град Брила. То носи името Стара планина и в него намират спокойствие будни българи. Те намират спокойствие, но не и покой. На една от масите е седнал млад мъж на около 20 и няколко години, с поглед като жарава и сърце готово да избухне. Той стои приведен над белия лист и пише. Пише своята песен, пише своята изповед, пише своята клетва. По-късно революционерът Киро Толешков си спомня. Един ден отидох в българско кафене, Стара планина, и го заварих седнал и пише на една маса. Съсредоточил се и не обръща внимание на никой и нищо. Попитах го какво драше, но той нито си дигна главата да ми отговори, нито дори направи каквото и да е. Реших в крайна сметка, че е по-добре да го оставя да пише и седнах на една маса в страни. След известно време обаче спря да пише, обърна главата си към мен и ме извика. И така започна речите на прощаването. Така се ражда стихотворението. Не на бюрото, не по задължение, а в огън, в жар, със сълза, с клетва. Затова Ботев е патрон на нашето училище, защото той пише уроци, той пише съвест и на нас се пада да я пазим. Да, деца, Ботев тръгва с 200 души. Качва се на кораба Радецки като поет, а слиза на Козлодуйския бряг като войвода, като капитан на надеждата. А другарите му не всички оцеляват. Те остават там,
завинаги навръх вола. И когато куршум пронизва Ботев, знаете ли какво остава? Какво? Остават думите му, остава вярата му, оставаме ние. Затова, когато днес казваме, че сме ученици от Средно училище Христо Ботев, ние не носим просто име, ние носим клетва. Стига думи! Време е за дела. Корабът ще бъде наш братя. Ще минем Дунава. България ни чака. И майки, и сираци, и роби безнадежда. Ще минем с вяра, с сърце и с барут. И ако умрем, нека е за свободата. Трябва да удари първи! Тя спаси победа. Само едно ми тежи. Тръгвам без да се добувам. Без да е целуна отново. Без да прегърна рожбата. Двете съм се разбрал. Ако умра, цяла ден съм паднал както трябва. Ако пък жив остана, пак ще съм щастлив да не прегърна. Мива ми велето, Димитре, Банки. Простете ме, че аз не ви казах къде отивам. Любовта, която имам към вас, ме кара да направя това. Аз знаех, че вие ще да плачете, а вашите сълзи са много скъпи за мен. Велето, ти си моя жена и трябва да ме слушаш и да вярваш всичко. Аз се моля на приятелите си да не те оставят. И те трябва да те продължат. Бог ще да ме пази. Ако живея, то ние ще бъдем най-чистите на този свят. Ако умра, то знае, че после отечеството съм обичал най-много с теб. Гледай, Иванка, и помни любящите. Знате България!
Когато един народ помни героите си, когато пази песните и стъпките, той остава жив във всяка епоха. Но и животът продължава. Нов ритъм, с нови звуци, с ново поколение, с деца, които учат, растат, мечтаят, творят. Не изчестваме не само миналото, а и пътя, който сме извървели заедно. 165 години. 165 години светлина, знание, памет и талант. И точно този талант изпълва и днешния ден с надежда. Защото тук, в нашето училище, всеки има глас, всяка струна звучи, всеки талант намира сцена. И днес тя е за онези млади музиканти, които ще ви пренесат в един по-тих, по-лиричен свят, с китари в ръце и музика в сърцето.
тишина в сърцето на празника. Музиката притихва, но в душите ни не стихва. Тя оставя след себе си светлина, като първия слънчев лъч върху ученическата тетрадка, като усмивка, запечатана в очите на дете. Децата, които тичат по коридорите с раници по-големи от тях, а в сърцата им песни, чисти, истински, светли. Какво е училището, ако не е дом, в който се учим не само на думи и числа, а най-вече как да бъдем добри? Не всички ще станат поети, пилоти, не всички ще пишат с мастило живота, но всички, о всички, добри ако бъдат, светът ще остане си свят. Това е и нашият урок. И той започва от сърцето на всеки учител. Да възпитаме не само ум, но и душа. А понякога ни учат и те, децата. С едно спонтанно обичам те, с очи, в които денят винаги е нов. От децата се учим на смях и на вяра, на очи, дето търсят тъгата след мрака. Всеки ден светлина в ръцете им свята и от тях разцъфтява доброто нататък. Да бъдеш добър, да вярваш, че всеки ден може да е страхотен. Това не е просто текст от песен. Това е началото на човечността. А сега ще го научим от тях.
училище има своите символи. Ние имаме повече от символи. Имаме дух, ритъм, сила, гордост, цвят и движение. Те са усмивките, които маршируват. Когато тръгнат, сърцето запява, а крачката им понякога дръзка, понякога детска. Винаги е в ритъма на училището. Духът на училище Христо Ботев е духът на един народ. На народ, който се е учил на мъжество, на борба за свобода, но и на обич към родината. Духът на училището ни е като този ритъм, постоянен и вдъхновяващ. Той намира израз в младежката енергия, желанието да се стремим към великото. И нека този ритъм ни отведе към величието, защото в него има сила, надежда и светлина.
Утрото възкръсва по твоите рамене, устните ти сънено целуват ме. Ако този ден светът внезапно спре, знай, обичам те. Цялата си нежност за мене запази, моята причина да бъда преоткрит. Рисуваш с пръсти в сърцето ми мечти, казваш ми: За теб вярвам, за теб чаках, с затворени очи те познах. за теб се боря, за теб се моля, ако имам само днес. Обичам те, бих открила с теб безбройни светове. Моята вселена е в твоите ръце. Каквото и да стане, когато и да е, знай, обичам те. За теб вярвам, за теб чакам и със затворени очи те познах. За теб се боря, за теб се моля, и ако имам само днес, обичам те. За теб вярвам, за теб чаках и със затворени очи те познах. За теб тишам, за теб умирам, и ако утре няма днес, обичам те. Знай, обичам те. Уважаеми гости, учители, ученици и приятели, днес не просто отбелязваме 165 години от създаването на Средно училище Христо Ботев. Днес празнуваме времето, празнуваме онова, което остава и след звънеца, и след учебника, и дори след нас. Това училище е повече от сграда. То е гласът на първата учителка. Трепетът пред черната дъска, шепотът на спомените в старите коридори. Дом е за мечтите на поколения и начало на пътя за хиляди души. Днес се прекланяме пред миналото, пред онези, които преди нас са градили с труд, с дух, с любов. Те не са герои от учебници, те са хора като нас, същите ръце, същите сърца, но с една велика вяра, че знанието променя съдби. Настоящето е нашия шанс, нашия дъх в книгата на времето. Тук, Христо Ботев, всяко дете носи искра, всяка учителска дума – пламък. И когато тези искри се срещнат, се ражда светлината. А светлината не пита дали е трудно. Тя просто идва, като усмивка след сълза.
като ученик, който казва: благодаря, че ме научихте да вярвам. А бъдещето, то е тук, в очите на децата, които днес още държат ръката на мама, но утре ще държат молив, книга, живот. Ние ги учим да бъдат умни, но най-вече да бъдат добри, да не се страхуват да бъдат хора. Да търсят смисъла, да обичат, да слушат тишината в думите и да помнят, че училището е начало, но не и край. И че най-важният урок се учи със сърцето. Затова днес не казваме просто честит празник. Казваме благодарим на всички, които са били част от това пътуване. Ученици, учители, родители, приятели. Тук сте били, тук сте останали. И сега, когато снимките оживяват върху голямата стена, лица, усмивки, спомени, нека чуем поздравите на тези, които са били част от тази история и които винаги ще носят училището Христо Ботев в сърцето си. А сега, като дар от учителите, които учат с думи, но възпитават с обич, нека чуем песента, която наричаме нашата. Училище. Бъди благословенно и носи светлина и просвета през вековете. На моето любимо родно училище, средно училище Христо. Всеки има сърце там, тях, а ти да не
някой друг. По-лесно е, бъдем заедно с теб. Ученици, родители, честит юбилей! 165 години класно училище. Светлина през вековете. Дами и господа, приятели, скъпи гости, съграждани, бивши възпитаници на Средно училище Христо Ботев. Поздравявам ви с празника на духовността, знанието и родното училище. Този храм на просвета и култура, носещ името на гениалния поет и революционер Христо Ботев, разпали в гърдите ни искрица гордост, че сме част от 165 годишната му история. Честит празник, любимо училище! Бъди благословено и носи светлина и просвета през вековете. На моето любимо родно училище, Средно училище Христо Ботев, по случай 165 годишният му юбилей, му пожелавам да пребъде в годините и да продължава да пали искрицата на знанието в младите хора на града и общината и да ги прави достойни граждани на Република България, на Обединена Европа и на света. Аз не съм възпитаник на старата гимназия, но от 50 години живота ми е свързан с нея. През това време опознах хората на Нова Загора, родители и ученици, а също така и историята на училището. А тя е с богати традиции и искрено желая на сегашните възпитаници, ученици и учители да пазят тези традиции. Те са духът и сърцето на училището. И докато са живи тези традиции, ще живее и училище Христо Ботев. Желая на всички успехи, здраве, усилен труд за постигане на целите. Където и да отидете, какъвто и път да изберете, знайте, че Нова Загора и вашето училище ви чакат. Във връзка с празника на училището искам да пожелая здраве на учителския колектив, да продължават все така с упоритата си работа, да доставят трайни знания в учениците, а на самите ученици, освен разбира се здравето и успешна реализация, тъй като реномето на едно училище се крепи от двете неща. Както от работа на учителите, така от реализацията на учениците. Бъдете здрави и продължайте се така с добрата си работа. По случая 165 годишния юбилей на Средно училище Христо Ботев искаме да пожелаем на всички преподаватели, учители, целия екип на училището да бъдат все така неуморни с професионализъм, да постигат високо поставените цели на училището, да продължават да се трудят, защото този труд винаги ще им се отплати. Искаме да пожелаем на учениците, които учат тук, да откраднат каквото могат от учителите, да постоянно да проявяват интерес към знанията и да се развиват във всяко едно отношение. На любимото училище пожелавам да продължава от първи клас да пълни класните стаи с весел лъч
и любопитни за знания очички и да изпраща своите зрелостници, уверени в себе си и готови да покоряват нови върхове, благодарение на екипа от учители, които първо те повярваха в нас, за да сме това, което сме днес. Честит 165-ти юбилей Средно училище Христо Ботев! Скъпо мое училище, на този специален юбилей искам да изкажа дълбоката си благодарност към теб и всички, които вдъхваха живот в класните стаи. Ти беше мястото, където открих света и себе си, а твоите учители, хората, които ме научиха да мечтая, да вярвам, да обичам знанието. Скъпи учители, в сърцето ми оставихте отпечатък от всеки урок, дума на подкрепа или просто поглед на разбиране. Благодаря ви, че превърнахте училището в дом, а ученето в пътешествие. Честит юбилей, Средно училище Христо Ботев! Честит юбилей на най-прекрасното училище! За мен е чест и привилегия да бъда възпитаник на СОУ Христо Ботев, град Нова Загора. Един храм на духовността, един стожер на образованието, един истински дом, където деца, учители и общественост се облагородяват и развиват. Бъдете все така смели, дръзки и непокорни в името на каузата образование. Честит празник! 165 години. Впечатляваща възраст дори за училище. Минават години, сменят се имена и абревиатури, но училището, остава дом на знанието, на мечтите и вдъхновението, на поривите и младостта. Минават години, идват и си отиват предани учители, носили и раздавали щедро ум, доброта и вяра, за да те има теб, училище, за да ги има достойните ти ученици. Честит празник, училище! Честит празник на твоите учители и ученици, на твоите многобройни възпитаници, които те носят в сърцата си, защото ти си дом и храм и светлина. Честит юбилей на Средно училище Христо Ботев, да пребъде през годините. Заедно, защото само така се върви напред. С ръка в ръка, с знание, с вяра, с любов. Честит празник, училище! Честит юбилей, семейство Христо Ботев!
заместник министър на образованието и науката, уважаема госпожо Захариева, кмет на община Нова Загора, уважаеми гости, скъпи колеги, мили ученици, днес, тук, под звуците на българската песен, на поезията и на вдъхновението, заедно отбелязахме 165 години от създаването на нашето любимо училище. Средно училище Христо Ботев, Нова Загора. 165 години история, 165 години просвета, 165 години дух, които ни събират тук, за да можем с гордост да кажем: ние сме училище с мисия, с душа, с бъдеще. Днес не просто празнуваме годишнина, празнуваме хората, които правят това училище живо. Учителите, които всеки ден изграждат, вдъхновяват, вярват. Учениците, които с талант, любопитство и мечти ни карат да вярваме, че утрешния ден ще бъде още по-добър. Родителите и партньорите, които ни подкрепят и ни дават сили. Скъпи гости, благодаря на всички вас, които днес заедно с нас, учителите и учениците на Средно училище Христо Ботев, празнувате 165-тият му рожден ден. Вашето присъствие е израз на уважение към училището, висока оценка за образованието и духовността, която то дава на новозагорските деца, и признание за педагогическия труд. 165 години, в които знанието и духът са водили напред поколения учители и ученици. 165 години, в които всяко дете, всеки учител, всеки родител е оставил следа. Защото училището е храм на знание, духовност и вяра. Храм, който не остарява, а става по-мъдър със всеки випуск, който поема по житейския си път. 165 години светлина през вековете. Светлина, която е озарявала, озарява и ще продължава да озарява училищните дни. Тази годишнина беше белязана от цяла поредица от инициативи, толкова много, че ми е трудно в момента да ги изброя. Но зад всяка една от тях стои нещо безценно. Отдаденост, сърце и желание нашето училище да бъде още по-живо, още по-красиво, още по-близо до хората. Искам специално да отбележа. В фоайето на театъра можете да видите две уникални творби. Макет на кораба Радецки и макет на сградата на нашето училище, създадени с любов и старание от наши колеги и ученици със специални образователни потребности. Това е истински пример за приобщаване, талант и работа в екип. И точно за това искам да изкажа своята дълбока признателност на всеки учител, който се включи в организацията, на всеки ученик, който сложи частица от себе си, на родителите, партньорите и нашите официални гости, които споделят празникът ни днес. Нека тази годишнина ни напомня, че сме част от нещо голямо, смислено и красиво. Нека съхраняваме традицията и с вяра да вървим към бъдещето. Честит празник Средно училище Христо Ботев! Честит празник Нова Загора! Позволете ми да поканя на сцената кмета на община Нова Загора, госпожа Захариева, която неведнъж е показала, че вярва в силата на образованието и в светлината, която то носи. Мисля, че можем след това, което видяхме, още по-силно да аплодираме тези
техните учители, техните родители. Да аплодираме всъщност всички нас, себе си. Защото, щом сме заедно днес с тях тук, ние носим тази искра на Ботевото училище в сърцата си, в душите си, в емоциите си. Дълбок поклон и ви благодаря за това, че ме върнахте, няма да казвам колко години назад, когато с една друга дама там, която някъде стои с счупен крак, сме пяли и играли на тази сцена. Благодаря на госпожа Христова, на госпожа Янка, виждам тук, лампите ми светят, госпожа Енчева. Да не пропусна някоя, госпожа Монка Димитрова, я видях като влиза. Това са все учители на моето поколение, към които до ден днешен изпитваме всички уникален респект. Защото да, уважаеми съграждани, да, мили деца, и нашите учители, и вашите днес не ви учат само да четете, да пишете, да смятате. Те ви учат на нещо много по-ценно. И вие ще го разберете, когато станете като нас. Когато започнете да се срещате очи в очи с хора, които живота е пратил, подредил, нагласил и си казваш, колко хубаво беше в училище, помниш ли в 7-ми клас или в 8-ми клас какво се случи? А нашата клас наскоро я видях, ама тя как изглежда страхотно. Благодаря ви за тези емоции, мило училище. Може много да говорим за история, за минало, много неща и всеки един от вас може да го каже. Може би най-ценното е днес ние, по-големите, възпитаниците на това прекрасно училище, да кажем на тези млади хора, на родителите, които са тук в залата с тях, помнете го, пазете го това училище, пазете този дух. Бъдете всеки ден по-искащи, по-мотивирани, по-знаещи, защото всъщност точно такива са всички възпитаници на Ботев, всички жители на Нова Загора, които са минали през тази школа, които са пръснати по цяла България, по целия свят. И когато си дойдат, сълзите не са от тъга в очите им, а от радост и от умиление, от гордост, от всичко това, което топли душата им през всичките години в живота. Честит празник училище! Честит празник на всички ботевци и наистина честит празник на нашия град! А сега ми позволете да поканя заместник-министър Таня Михайлова, заместник-министър на образованието и науката, и в Министерството знаят колко сме читави в Нова Загора и колко са ни хубави училищата. Благодаря ви за подкрепата, госпожо Михайлова. Скъпи ученици, настоящи и завършили, скъпи колеги учители, уважаема госпожо директор, уважаема госпожо Захариева, много ми е трудно да говоря след тези емоционални думи, след този емоционален концерт. Аз съм наистина изключително щастлива, че днес съм натоварена с задачата от министър Вълчев да предам лично поздравите му по случай 165 годишнината от вашето училище, да ви поздравя с неуморния труд, който през годините е всъщност осигурил условията за успеха на училището, защото историята на едно училище се прави от ежедневните усилия на всеки един учител и от ежедневното усърдие на всеки един ученик. А вие сте доказали, че в полето на образованието имате толкова много амбиция и толкова много желание за реализация, че можете да се гордеете с постигнатите резултати. Аз съм убедена, че хората са тези, които създават историята на училището. Учениците, учителите, разбира се, ръководния екип. И съм сигурна, че днес всеки в тази зала си даде сметка колко е важно образованието за успеха на един народ. Затова искам да поздравя и обществеността на Нова Загора с прекрасното училище, с прекрасните ученици, с това, което видяхме. И трябва да ви кажа, че през цялото време на концерта за мен останаха знакови няколко думи. Това са светлина,
Това е думата благодаря, може би най-хубавата българска дума, и това всъщност е най-хубавото нещо, което ние можем да дадем на нашите ученици, да ги научим да бъдат добри хора, това, което на няколко пъти днес беше споменато. Сега ми позволете да прочета и адреса поздравителния от министъра на образованието и науката до ръководството, учителския колектив и учениците на Средно училище Христо Ботев, град Нова Загора. Уважаеми учители, скъпи ученици, приемете поздравленията ми по повод 165 години от основаването на вашето училище, символ на знание, родолюбие и устрем към духовно израстване. Историята на Средно училище Христо Ботев започна още през 1859 година като наследник на първото класно училище в Новозагорската околия и на Новозагорската гимназия. Вашите първи учители, именити възрожденци като Атанас Богданов, Гиньо Сивков и Атанас Драгиев, оставят трайна следа в борбата за национална независимост и полагат основите на образователното, музейното и читалищното дело в региона. Средно училище Христо Ботев е дало на България редици изявени личности – учени, лекари, архитекти, юристи, хора на изкуството и техниката, сред които се открояват имената като световно известния физик професор Минко Балкански и архитект Никола Николов. Вашата дългогодишна история е ярко доказателство за силата на българския дух, стремежа към просвещение и национално утвърждаване. Уверен съм, че и занапред Средно училище Христо Ботев ще продължи да бъде водеща образователна институция, пазител на традиции и двигател на новите идеи. Пожелавам на целия екип, на учениците и на всички свързани с училището здраве, вдъхновение, творчески устрем и нови успехи в благородната мисия да се изгражда бъдещето на България. Честит празник! Красимир Вълчев, министър на образованието и науката. Плакет за буквите, заповядайте. И мисля, че няма по-хубав подарък за едно училище от книги. Министерство на образованието и науката ви дарява и няколко книги, защото това е истината. Трябва да четем повече, особено към нашите хора. Много ви благодаря. Благодаря много. Уважаеми гости, по повод 165 годишната на Средно училище Христо Ботев, поздравителен адрес е изпратил и президентът на Република България, господин Румен Радев. Поздравителният адрес гласи: уважаема госпожо Нягова, уважаеми преподаватели, скъпи ученици и родители, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя по повод 165 годишнината на Средно училище Христо Ботев в град Нова Загора. Вековната история на вашият храм на знанието е хроника на усилията и самоотвержения труд на поколения всеотдайни учители. Делото им проправя пътя и просвещението, по който досега вървят и израстват младите хора в град Нова Загора. Сърдечно поздравявам с днешния празник ръководството, преподавателския колектив, настоятелството и обществения съвет. Енергията и усилията градят стойностни образователни условия, в които се съчетават столетните традиции с съвременните утвърдени европейски методи. Скъпи възпитаници, вашето бъдеще е в вашите собствени ръце и умове.
търсете устремно знания, интересувайте се от света, но и пазете в сърцата си духа народното. Посветеността на цялото училищна общност укрепва вярата ми в бъдещите постижения на средно училище Христо Ботев. Приемете моите пожелания за здраве и благополучие. Честит празник! Румен Радев, президент на Република България. По случай празника на училището, поздравителен адрес и цветя получихме от кмета на община Нова Загора, госпожа Галя Захариева. Поздравителен адрес от регионално управление на образованието град Сливен с началник господин Боян Ексаков. Поздравителен адрес и цветя от Народно читалище Диньо Петков Сивков, 1870, град Нова Загора. Поздравителен адрес и цветя от Средно училище Иван Вазов, град Нова Загора. Поздравителен адрес от професор доктор инженер Драгомир Доброджалиев. Поздравителен адрес от педагогическия колектив на Основно училище Христо Ботев, село Съдиево. Поздравителен адрес от директора на школа по изкуствата Илия Аврамов, град Нова Загора, госпожа Андония Спасова. Поздравителен адрес и цветя от Владимир Колев, управител на издателство Клет България. Поздравителен адрес и цветя от Ивета Митева Аврамова, ръководител на детска школа Тракия Вижън към Народно читалище Диньо Петков Сивков, 1870. Поздравителен адрес и цветя от господин Желязко Милев, председател на Народно читалище Напредък 2001, град Нова Загора. Поздравителен адрес и цветя от Пенка Калина Колева, директор на начално училище Любен Каравелов. Поздравителен адрес от ръководството и педагогическия колектив на ПГСС, град Нова Загора. Поздравителен адрес и цветя от колектива на ЦСОП академик Тодор Самодумов, град Нова Загора. Цветя от госпожа Цеца Богданова, дирекция социално подпомагане, град Нова Загора. Цветя от директори на детските градини в Нова Загора. Поздравителен адрес и цветя от начално училище Паисий Хилендарски, град Нова Загора. Цветя от клуб за народни танци Балига. Уважаеми гости, благодаря ви, че споделихте нашия празник. Този спектакъл беше осъществен от екип от ученици и училище на Средно училище Христо Ботев с участието на групи и състави от читалища и школи в Нова Загора, в които също участват ученици от нашето училище. Вокална група пеещи учители с ръководител Мариела Манолова. Фолк
фолклорна група Мъжки глас при Народно читалище Напредък 2001 с ръководител Младен Петков. Вокална група Пеещи ноти с ученици от начален етап на нашето училище по програма Заедно в изкуствата и спорта с ръководител Димитрина Димитрова. Формация Димитров към Народно читалище Диньо Петров Сивков с ръководител Теодор Димитров. Танцова школа All Steps с ръководители Павлин и Стоян Петрови. Музикална формация Кода към Народно читалище Напредък с ръководител Петър Петров. Гайдари от гайдарска школа Христанов. Мажоретен състав Помпон по програма Заедно в изкуствата с ръководител Деница Кирчева. Група Ботевчета по програма Заедно в изкуствата и спорта с ръководител господин Стефан Коев. Благодарим за чудесното изпълнение на Никол Михалик от 6 Г клас и Ралица Коларова от 9 А, Гинчо Гинчев от 8 А клас. В възстановката участваха ученици от 7, 9 и 10 клас. В ролята на учителката госпожа Вяра Новакова. В ролята на Киро Толешков, Виктор Енев, 10 А клас. В ролята на Ботев и водещ Калуян Василев, 9 Б клас. И другите водещи на спектакъла Ростислав и Дамян, Магдалена, Цветелина и Петя, господин Любен Йовчев, госпожа Калина Барбарова, осветление и музика Веселин и Ивелин от 10 А клас, мултимедия господин Нико Ников и госпожа Веселина Станкова. Благодарим на екипа на читалище Диньо Петров Сивков, 1870, за любезното домакинство и съдействие. Ръководството на училището и всички участници. Благодарим на госпожа Румяна Петрова, сценарист и режисьор на спектакъла. Разделяме се с пожелание за здраве и успехи на всички ученици, учители, служители и възпитаници на училище Христо Ботев и на неговите многобройни приятели. До нови срещи!